Здравейте, приятели! Днес ще ви срещна с Венко Николов, един позитивен, енергичен млад човек. Здравей, Венко! Здрасти! И благодаря, че се включи в моя влог. Нищо, аз благодаря, че прие да снимам. Кажи, на колко години си като начало, ако не е тайна? На 26, няма да е тайна. И имаш 7 братя и сестри още, така ли? Да. 8 деца сте в семейството. 5 момичета и 3 брата. Ти къде се намираш като възраст? Втори подред. Ти си втори подред, в смисъл има един по-голям от теб. Да, той вече си е женен, дете си има, доколкото ти е на 3 годинки малко. Колко е трудно, като сте толкова много деца? Разкажи, кое беше най-трудното за твоите родители? Със сигурност и за тях не е било лесно. По принцип баща ми не го познавам. Първият ми баща е биологичен. Биологичният да. Баща. Иначе, по принцип, всички сме живели по домове. От малки, ние с брат ми, малки сме. Ама се подкрепаме, пак се продължаваме да се подкрепаме. Те някои са още са, някои са по-малки, са още в домове. Кое е най-трудният момент, като си спомниш, като беше малко? Кога ти е било наистина трудно? Как отиде в дом? По принцип, бяха се обадили комшиите. Съседите се обадили на закрила детето. Нещо им казали, че ни нагледат нашите, обаче не беше така. Да. В принцип, тя си нагледаше майка, ама до едно време, после, както се такова, почна да пие. По-често и всеки ден почна такова. И ние с брат ми винаги бягахме навън. С големия ти брат? Да. Поехме навън и повечето, ние повечето прекарвахме с приятели, отколкото с нашите. Помниш ли, когато взеха в дом? Ти само обди. Значи, имаш ли спомен от този момент? Да съм бил през деня ли е било? Вечерта ли е било? През деня. И това беше точно към обед някъде. Към обед. Има няма към 1 часа. Да, тогава съм бил на... Да не прекалявам много, на 7 или 8 годинки. Когато тирях в дом, там седяхме с брат ми и с другите ми стебяхме. После оттам аз отидех в Тевил. Буи. Какво направи? Еми, за съжаление трябваше... Пърна ступах един в дома, защото беше... Фанал се там за косата да дърпа, да влача. И аз мен малко, по принцип, не ме държат много нервите. Но все пак нормално да защитиш страси. Дама при тях не беше така. Те не го завидяха като нормално това нещо. Кое беше най-трудното нещо в дома? Да си намериш среда, да запазиш своите братя и сестри, да сте в безопасност ли? Кое беше най-трудното? Най-трудното беше, когато почеха да закачат, после дойде малкият ми брат, той вече не малкият. И почнаха да го тормозят много. И аз сега ги разтървам, да не го бият. Пет съм ги го казвам, обаче възпитателите не. И накрая виновен, пак се го отнасях, колкото и да съм бил прав. Тебе от колко време беше там? Там бях 3 години. Колко 3... е лошо там? Еми, по принцип говоря, че е лошо, ама за мен не беше въобще лошо. Аз бях спокоен там, нямах такива да се бия с другите. Там се запознах с доста други приятелчета, които някои са от Пловдив, други спеха от София си тук. Обаче там нямаше никакви проблеми. Там се бях като райска градина, така да се каже. Беше ми по-приятно, колкото в дома. А какво се случи? Там си стана на 18 и изтърпя наказанието, което трябваше. Не, трябваше. Как се разви живота ти? Как се разви живота ти, за да стане така, че сега да седим да говорим с тебе? И аз да те представя като един добър, работлив човек, един човек, който е готов да помогне. Как принципа, така се обърнаха нещата? Значи, защото... Аз по принцип там в Ракитово, където се намира в Ракитово, това в Велингат Ракитово. И постоянно идваха хора да взимат от мене, примерно и там други приятели, че да ходим в долу селото да им помагаме. Примерно нещо дърва да се цепи, десто. Аз оттам почнах да я вече всеки, който има нужда от нещо, приятели, това ми се обаждат, че моля да удариш едно рамо. Викам, нямаш проблем, идвам, само кажи кога е, къде е. И идвам. И оттам съм свикнал да помагам и на другите. Не да... Защото ти да някъде там са в квартал там заведението, където сме,
И бях им дал една идея на пясъчника да направим оградка. И те викат, дай да ти заплатим, това викам, не, викам, аз го правя за пари. Аз го правя за удоволствие и за малките да има къде да не разнася пясъка навънка, навътре. И почвам един човек, тук дойдох в София, 2010-та дойдох в София. Значи един приятел, колега, лека му пръст, той почина ден, това е както дека. И той беше дошъл там и те бяха избрали 10 човека. В един списък написали 10 момчета. Да. Кои те? Този е директора. Директор на училището там на ВУИ-то, така да. Mm-hmm. Беше направил един списък от 10 човека, да. И ги предлага за да работят някъде, да започнат работа или да... Да започнат работа, това по някаква програма беше, но не мога да се каква беше програма. Mm-hmm. И от тези 10 човека бяха избрали 3. Каква работа ти предложиха? Им предложихме работа в НЕК, като обща работа, по поддръжка. Обаче те казаха, аз им казах, добре, тръгвам, те викат не. Първо ще навършиш годините и тогава. Те на мен ми оставиш точно една седмица. Верно, като тръгвах оттам ми беше малко мъчно такова и често казвам се, разплаках се. Колко е важно да се намери кой да ти помогне в подходящия момент? Малко са такива хората. Няма ги вече хората, които да им вярват, да им доверят, да им помогнат. Малко са, няма такива хора вече. Преди имаше много, но сега ги няма. Сега вече се поизгубиха. Ако можеш да върнеш времето назад, би ли променил нещо? Бих променил много работи. Примерно, тук мога да го върна времето назад, чак да си намеря примерно в Пловдив някаква работа, примерно, лека по лека да започна и така. И да мога да се хвана и братите ми скрити, да си ги взема при мене. Обаче сега ми е трудно да ги взема при мен, защото те не искат да се останат в Пловдив. Те как се чувстват в Пловдив? Намери ли си своето място? Еми се нами Олита, тя се занимава с танци, хип-хоп танци. Даже беше преди 2 години, беше преди този Милен Цветков, беше и на гости. Иначе тя се справя, има си като клубче, като школа там за танци. Мама! С майка си поддържаш ли връзка? Много рядко. Обвиняваш ли я за нещо? Значи, по принцип, им за някои неща да е виновна, ама аз съм такъв човек, да обвинявам другите. Което, как да ти го кажа, по принцип и тя има грешка в нея. Нейната грешка беше това да прави деца, ръка да ги изостави по домовете. Кои са важните неща в живота според теб? Кое за теб те кара да ставаш всяка сутрин, да си с усмивка, да си лягаш спокоен вечерно време? Кое на теб ти носи щастие и какво от това, приятелите, което ти правиш? Приятелите около мен, които имам вяра в тях. Защото съм ги допуснал до моя живот, съм ги допуснал да съм приятели, значи имам вяра. По всяко време да им звънна, винаги ще дойдат. Каза, че вече не си чак толкова избухлив, колкото си бил преди. Как балансираш тази енергия? Еми, с повечето с приятели се събирам и почвам да им разкажам и олеква. Такова ми не е да задържам всичко в мене. С някакви спортове занимаваш ли се освен това? По принцип аз се запалих с моторите. 2012-2013 се запалих по моторите. И си станах такъв маняк. Сега в момента си правим и колекция от моторчета. Ретро, новите. Имаш предвид като истинските или малки? Малките моделчета. Уредил си си живота, имаш си работа, имаш си приятели, имаш си среда. За какво мечтаеш? Каква е голямата ти мечта? Какво искаш да постигнеш? Еми аз много не искам много работа да постигна. Как гледам на другите да им добре, не само на мене. Кое нещо в живота много от хората сме забравили? Кое ни липсва според теб? Уважението и доверието. Ето, наскоро преди 2 месеца, както се качвам в метрото, това момче, което го видях в метрото, верно да, фанах се го и си го бутнах навън от метрото, го изкарах. Защото дишаше вътре, лепил в метрото. И беше станало до една майка с дете, бебе, на това отгоре. Това е сега хубаво ли? Това не е въобще такова. И си фанах се го бутнах навън. Изведе го от метростанция. Извадих се го навънка, да. Майката каза ли нещо? Забеляза ли това? Не, само благодарим.
и другите ръкопляскаха, аз викам, това не е, няма смисъл от това, да ми ръкопляскат. Викам, това трябваше и вие да го направите. Минал си през толкова много неща в живота до тук, какво би казал на хората, които са в подобни ситуации, които семейството ми не полага нужните грижи за тях, които се озовават в домове, които едва ли не им предначертават другите хора някакво, никакво бъдеще. Какво, съвет какъв би им дал, за да... Да се държат и да вярват. Да вярват в кое? Може би е въпрос. В себе си да си повярват. Много ти благодаря, Венко, за този разговор. Благодаря и аз.